Здравейте на всички! Днес реших да ви покажа колко време е нужно на нашия организъм, за да разтвори тези витамини и минерали и колко време е нужно на организма ни, за да разтвори витамините и минералите на Fitline. Избрала съм тези двете, защото съдържат абсолютно всичко, което го има тук. Хайде заедно да направим теста. В момента е 12:38, 12:40 го броим. Започвам. Подготвила съм с 5 чашки. Започваме с първата. Тук ще разтворим желязо с фолиева киселина. Втората чашка ще смесим вътре магнерод, магнезий, калмацин, магнезий, цинк и желязо, ако не се лъжа. Витамини за бременни, фолиева киселина, сорбифер, което е желязо. Часът е вече 1 без 10. Аз ще сложа и нашите хранителни добавки тук. Започваме с Ресторет, който е калций, магнезий, цинк, калий, селен, витамин D. Виждате за секунди, хранителната ми добавка е разтворена от всякъде. Така, продължаваме с Activise, моя любим Activise. Тук е включено фолиевата киселина, витамин B12 и витамин С, също ниацин. Виждате, една лъжичка веднага се разтваря. Ето. Моите си добавки започват да се действат, докато тези още не могат да се разтворят. Часът е точно 3:23. Часът е точно 4. Виждате, тук не се е разтворило, тук не се. Сега ще видим калмацина най-накрая дали се разтвори. И какво се случва. Май най-накрая вече се е разтворил, обаче не. И така, навън е вече тъмно, 7 часа вечерта е, да видим какво се случва тук. 10 часа и 10 минути. Така, часът е 2 без 10. Аз пия един Ресторейт и се лягам. Това ми е втората доза витамини за деня, като Ресторейт го пия вечер преди лягане главно за добър качествен сън, както и спомага за красива коса, кожа и ногти. Тези витамини тук още не са се разтворили. Сега ще ви ги покажа. Добро утро, часът е 9:15. Аз вече нахраних Сепко. Сега е време и аз да закуся. Но преди това задължително ще изпия един Basic и един Activise. Така, тук положението с витамините е много интересно. Тоест слагаме така една лъжичка с връх. И още малко ще се сложа, хайде. Много интересно, защото двете поне не са се разтворили, третото сега ще го проверим. Взимаме се една лъжичка, ето виждате какво се случва тук вътре. На повърхността се оттейла някаква мазнина, която не знам каква е. И какво остана? Оле, ужас! Ау! Нещо като желе. Виждаме, че те не се разтварят или ако се разтворят, отнема доста време. Единствено само магнезия реално се разтвори и калмацина, но калмацина отне доста време. Може би около, не мога да се сетя, ама поне 6-7 часа си имаш. Аз вече се пия трети или четвърти витамин, който съм на 100% сигурна, че вече се е разтворил в организма, предния ми е подействал. Сега си пия сутрешната доза витамини и минерали. А вие сами решавате кое искате да приемате. Това, което не може да се разтвори във вашия организъм, или това, което веднага се разтваря и действа. Аз имам и клип на Activise как ми действа след 10 минути. Може да го видите в профилът ми. И така 21 часа минаха, а нашите витамини не са се разтворили. Часът е 1 без 10, а виждате, че добавките не са се разтворили.
И така, че са те 7:10. Аз слагам край на моят експеримент и искам да ви покажа, ето, витамините, които не са се разградили. Не знам защо не са. Отвратително мириш. Това е някакво такова меко. В смисъл, много е странно. Виждате ли колко е мекичко? Е разцепливо. То не се разтвори. Вече 28 часа не се разтвори. С този експеримент исках да ви докажа колко е важно витамините и минералите, които приемаме, да са водоразтворими. А какво отличава Fitline от всички други? Това е, че аз се държа тук този гален витамин. Това е, че те са на 100% естествени, извлечени са от съставките на плодове и зеленчуци, могат да се приемат от бременни кърмачки без абсолютно никакъв проблем. И аз съм живия пример за това, защото кърмя все още, приемам добавките на Fitline и абсолютно няма никакъв проблем с Стевко. Също така имаме уникални витамини за децата, които ще подсилят тяхната имунна система и ще ги пазят здравички по време на тези гадни вируси и ходенето им на ясла, училище вече няма да е проблем и притеснение за вас.